защото те имат таргет. Примерно, ако днес имат 1000 сметки платени, трябва да са продали 10 телефона. И като не могат да ги продадат, спират да вземат пари за сметки. Ало, работи вече. Там яко снимат те обаче. А да, ама нали сещаш, че аута и там се качва. Може би от този път, от който слязахме. Не бе, ето. Ще казвам правя просто камата. Еми, виждам хората. Ето, че има камера, сега ще ме дадеш.